Не, идеи, този бизнес няма такива. Тя дай да стане батут и ние да я харесваме с 5 декара гъс. Не е станала през съм. Не бе, не е станала. Кое е станала? Предния път, като... Направо свиня. Като предния път, като я видях, нали, ние се таковахме, ама това, защото съм европеец, това за посредствени работи, ама... Добре, тя 63 кг нормално ли е за 1,70? Трябва да няма пояс, тя е Мич Бюкянън, Дейвид Хаселхофт има пояс от мас. Нали, малко погледнете огледалото и вижте другите на манежа, другите инфлуенсърки са на преса. Тя не е конкурентна в този бизнес, омазнена е, яко. Нали, ако нямате огледало. Продължава да е омазнена, много ясно как да не е. Много е далеч от истината. Трябва да свали поне 6-7 кг мас. То няма да стане само с седение и това онова. Краката и нямат мускулите и они. Да. Не знам вие каква телевизия гледате, малко разгледайте Инстаграм и вижте другите жени за какво приличат. Ако ви интересуват другите, добре, значи проблема идва от вас. От майката идва проблема. Вие промихте мозъка на момичето. Какъв е проблема от майката? Казах ти, че тя е много красива и всичко е 6, пък нашето момиче е като батут. Това е. Ало. Според мен, след всичките този разговор, който проведахме, това момиче няма никакво място там. Няма никакво място тук. Аз ви казвам, че тя ходи отслабни да се вземе в ръце, наистина няма място тук.